Така да продължа, стигнахме до този момент, нали, да изясним цялата така диалектика на това кога се ражда личността. И казахме, че за да се роди нещо трябва първо да бъде заченато, нали, да се оплоди, и стана дума за това, че някъде в детството, в някакъв период на детството се случва такова едно оплождане на душата на детето. И аз имах там възможност само това да кажа, че в един момент това малко дете е принудено да прави избора. Аз да бъда ли верен на себе си или да в името на нещо друго да се откаже от себе си. Това е семенцето, от което ще тръгне зародишът, нали, от който ще тръгне растежа на този плод, който един ден трябва да се роди, и това да е постигането така или раждането на суверенната, цялостно, богата, автентична личност. Без това, според мен, няма как да се роди една такава суверенна личност. След като се оплоди душата, нали, трябва, казахме, този плод да расте. Дълго време да расте. За колко време расте? С години. Нали? В тия години, когато този човек в душата му, нали, е оплодено, има плод, който се развива. Такъв човек, то би трябвало по идея, по начало, при всеки човек да е така, но аз казах, че е много коварно и опасно, ако едно малко дете почне постепенно да живее с убеждението, че е по-добре, по-изгодно да се откажеш от себе си в името на другите или на някой друг. Примерно да угаждаш на собствената си майка и да не смееш да изявиш характер, самостоятелна позиция и така нататък. Тогава, виждате ли, сега някои родители се радват, когато успеят да прикършат, така в кавички казано, детето си. Нали, ние казваме, че младата пръчка или пръчката се увива или свива, докато е млада, нали, по-гъвкава, не се чупи, иначе стане ли стара, трудно може да бъде огъната. И се стараят да огънат на характера, душата на детето или дори да го пречупят, за да стане, казваме, послушно. Виждате ли откъде тръгва цялата работа, колко погрешен е един такъв подход, да пречупим нещо. Значи то да почне да ни угажда. Друго яче казано, ние смятаме, че нещата са потръгнали в правилна посока, ако детето почне да се отказва от себе си и на нас да угажда, да става нещо като наш двойник. Ние тогава сме щастливи, изпитваме едно перверзно удоволствие, че ето видите ли, това дете се развива правилно, според нас. И то един ден ще стане точно като нас, наше копие. Аз се питам, нали, виждате ли как нещата почнаха да се изявяват в точната им светлина. От какво има толкова да се радваш, че един ден твоето дете ще стане като теб, ще бъде твой двойник, едва ли не. Какво е тук толкова радостното? Ти си успял още в ранна възраст по някакъв начин да убиеш неговата личност, да умъртвиш семенцето, растежа на бъдещата суверенна личност, и вече си щастлив. Нанесъл си такива страшни поражения на това дете. То пак може на късен етап по някакъв начин да се появи наново това семенце и да започне да расте. Вижте, много е важно и в каква почва попада едно семе. Нали? Той в Библията е писано. Ако падне на камениста, суха почва някъде, много трудно ще покълне, а и да покълне може да умре. Какво е почвата? Това е душата. В случая семенцето, от което един ден ще се появи суверенната личност, е
семенцето е попаднало или в благоприятна почва, или не благоприятна. Това са даденостите на душата. Така, трябва, за да се развива успешно този плод, на душата да й бъдат дадени благоприятните условия за растеж на всичко личностно, това число и на нашето прословото семенце. Така, и аз тук бих ви казал главното условие, за да се... Защото ако искаме душата на нашето дете да бъде една цветна градина, почвата да е благоприятна, гостоприемна и всякакви семена да никнат, в това число и най-главното дърво един ден да изникне, ако го наречем дърво, дървото на личността. В тази цветна градина да има и дървета, плодоносни дървета. Главно, едно от главните дървета, примерно наред, както там в райската градина, наред с дървото на живота. Всъщност, може би дървото на живота съвпада с дървото това на личността, защото какво е личността, ако не е живот? И то живот в автентична посока. Знаем, че дървото за живота човек е могъл Адам всъщност, е могъл да яде колкото си иска, до насита, позволявало му се и плодовете на това дърво водили до безсмъртие. И има едно дърво на познанието, знаете, за което Бог казал, всички други дървета яш от плодовете им, но от това специално не дей да ядеш. Поставил Адам в тази много интересна ситуация. Може би тук ще ми се наложи кратичко да кажа, защото е свързано с... Виждате, че за да се развива, и това ми беше мисълта, душевността на едно дете във вярната посока, то трябва да има свобода. Ето и Бог, като е казал на Адам, а Адам е бил тогава на такъв стадий, че е бил нещо подобно на дете, с цялата невинност, чистота и така нататък. Адам е бил едно дете и Бог му е казал, не дей да ядеш. Ние на децата постоянно, знаете, им даваме забрани. Не прави това, не прави онова. Бог дава едно единствено. Прави каквото искаш. Виждате каква свобода. Яш от всички плодове. От плодовете на всякакви дървета. Имало безкрайно изобилие. Но само от това не дей да ядеш. И защо го е поставил в тая коварна ситуация Бог? Защото всъщност му е дал един подтик към свободата. Адам е трябвало да избира дали да се подчини на Божията заповед или да постъпи противоречие с Божията заповед, т.е. да поеме по пътя на свободата. Бог е могъл, знаете, така да се направи, да създаде Адам по такъв начин да го създаде, че Адам, без да му се налага да избира, просто да изпълнява всичко, което Бог. Един такъв автоматизъм обаче означава пълно елиминиране на свободата. Все едно Бог да беше сложил в душата на Адам един чип и да му беше казал, т.е. този чип вече да определя цялостното поведение. Тогава всичко се обезсмисля. Няма ли свобода? Наистина няма никакъв смисъл всичко. Аз тук бих акцентирал, че всъщност, когато говорих за семенце, истинското семенце, от което се ражда личността и с което трябва да бъде оплодена душата на малкото дете, е това семенцето на свободата. Свободата е това семе. Без свобода нищо няма да се появи, няма да стане суверенна личност, няма да се роди тая личност в един по-късен етап. Значи, мисля, че стигнахме до едно добро постижение, като открихме, че онова семенце, с което душата на малкото дете трябва непременно да бъде оплодена, е свободата. И от това семе един ден ще израсте суверенната личност. Хайде, пак стана много времето напредна, трябва да спирам това клипче. Виждате, неприятна работа е това спиране, но всичко добро.